Вие трябва да си ги надписвате. Не, аз видях белата за маска. Къде е? Наша е пълно магаре, напоследък е фанал славите места там. Трябва да те поздравиме, че иначе може да ни отпратиш. Заповядайте, Нека да се посъберат всичките, за да има чуваемост. Въртете се малко да могат другите да виждат, така заобиколете. Да. Добре, вие ли ще кажете какво става тук? От кога сте тук? Какво се занимавате? Примерно групата е помощ за завръщане на село и ми се струва, че вашето е добра помощ за хора, които искате. Кажете от колко години, с каква идея, откъде дойдохте, в града ли бяхте? Не, ние сме в София. Аз имам малко емоционална обвързаност с този район. Това е Чепан планина. Чепан? Да. Моето село на родителите ми е от другата страна. Как се казва? Валерий е светски фотограф. От светските събития, от Шератон, Хилтън и така нататък. Виенски бал, руски бал, Евгений Минчев, миски, мисиски. Насители сте се явно. Аз съм в сферата образователната, педагогически съветник съм в едно голямо училище в София. Добре дошли, колеги, да, приемам съболезнования. И аз. Ама днеска сме ваканция. Всъщност тук релаксирате? Релаксирам. Забравям всичко, хвърлям телефони. И всичко е възможно. Браво, и скоро ще имаме пролетна ваканция. Просто всичко е възможно. Това е хубаво да го чуят всички, може би, че всичко е възможно. Всичко е възможно. Имаш ли мечти? Но мечтата ви със сигурност е била да си направите нещо природно, а не нещо, както е класическото, стоманобетонно, с проект, с такова, нали? Той е с проект. С проекта, добре, чудесно, но става дума много алтернативно. Да. Не, значи проекта ви не е изцяло, само гредите са купени, нали? А друго всичко е такива рециклирани материали. С проект пък са рециклирани материали. Ето това е неочаквано и не архитектът, като му занесохме нашата идея, архитектът казва: за какво съм? Вие сте готови. И казвам, защото трябва да се озакони края на краищата, нали така? Покрива е с земя, с билки, с сукуленти. Там се качвам и бера печурки понякога. На покрива? На покрива, защото като косим, като турим, нали, хвърляме това, което окосяваме отдолу, хвърляме на покривите, И знаете, семенца, гъбки. После със сигурност ще разгледаме на всички, ще им бъде много интересно, особено дамите. После интериора ще им бъде интересен. Така или иначе, но поздравления за екстериора, също е прекрасен. Хора, съгласни ли сте, че екстериора е? Има какво да се желая много, ама то нека да има. В пребогатата ни природа, много от дивите правообрази, еволюционно, те са принудени да имат едни тръни. И колкото са по-диви, див първообраз, толкова повече тръни има. Докато като се окултурчва едно растение, постепенно му намаляват или изчезват. Почти при всички видове го има това нещо. Дори един културен хинап и един див хинап, деца сега са по-модерни привнесени видове за България. Дивия хинап има доста тръни, културният хинап почти няма тръни. Почти при всички дървета окултурчването е свързано или с намаляването, или изчезване на тръни. Освен череша, подложка за черешите дива е махалепката. Махалепката по-скоро прилича на джанка. Вчера на мероприятието имахме махалепки. Малко и короната прилича на джанка. Махалепката е царица на варовитите скали. Например, в Земенския пролом има много варовик и нататък към Ръждавица от страната на Кюстендил. По Кюстендилско, Коневска планина и Земенски пролом е царството на махалепките. Там, като влезеш в този пролом, то само с влак се влиза или пеша с колело, АТВ. Няма официален път асфалтов, но влакът те вкарва. Като влезеш в Земенския пролом, ти можеш да изпаднеш в царството на махалепката. Но около баирите са бели, но не от тази джанка бял цвят, а от бяла махалепка. Ако искате да го изживеете, след една седмица се пуснете в Земенския пролом. Това дърво, то е полегнало, ето е така, малко. Дали не е добре вкоренено, дали такова. Само си инициира нов клон, за да запази, дето ви казах, баланса за вертикалната ос. Защо? След няколко години тежък сняг може да го досъбори това дърво и то си казва:
аз трябва да се подготвя и от тази страна правилната за връщане на баланса, то си инициира, си произвежда този клон, този се засилва, това може за да му върне баланса на короната, за да не падне. Разбрахте ли? Да. Това дърво в момента е подготвено само с един калем, ако тук прережем с обратен ъгъл, можем само с един калем директно да му сменим сорта, най-лесно. То се е самоподготвило и лесно на купувация, но няма тук да монтираме калемчето, отново повтарям, а ще слезем тук долу и тук ще го монтираме калемчето. Не разбрахте? Но понеже този клон е прекалено нисък, понеже днеска е курс, някой от курсистите или домакина ще си монтира калемче тук, иначе е прекалено на ниско тая растежна точка, ще запазим някъде, където бихме сложили калеме. А нещо от този сорт ще запазим ли? Не е решаващо така. На 5-8 см се прерязва, да има място за дялкане. Тук, близо до уста, или тук близо до основата е следващия калем, който бихме монтирали. Ще кажем така, другото ще го махнем. Не е задължително да го махнем, но по-силно ще расте калема като го махнем. Ние работим близо до уста. Понеже тук има още едно, махаме го, защото са едно по друго, иначе бихме сложили калеми на него. Но са прекалено наблизо. Махаме го. Това слабичкото, дребничкото, махаме го. Тук, къде бихме избрали да сложим калеми? Ами може в 3 посоки да сложим калеми, но е предимство да е на разминаващи се клони, предимство е да е близо до основата им, защото не са много дебели. Сега ще ви кажа какво имам предвид под разминаващи се клони. Когато са на близка растежна точка, едно срещу друго имам предвид близка растежна точка, не е добра идея. По-добре да са така стъпаловидни. И какво бихме направили? Върха ще го махна да не отиваме прекалено на високо. Засичам отзаде, за да не се отчесне. Върха го махам, а ще сложим калемите сравнително близо и те викат, добре, примерно дървото остава без връх. Обаче то всъщност това като тръгне да расте ще инициира новия връх. На всичкото отгоре ви казах, че дървото е наклонено и това ще оправи баланса. Така че новия връх ще си го имаме тук. Сравнително близо до основата. Но понеже тръгва тук с хоризонталка, тук тръгва с прогрес нагоре, ние преимуществено запазваме прогреса нагоре, защото по-хубав ъгъл задава на растежа. Разбрахте ли? Тук, отдалечавайки се, имаме право единствено да кажем тук да сложим калема в основата на това клонче така и така. Така и така имаме право. Ако тук ще сложим калемче, особено за един курсист е много подходящо, че по-тънко ще дялка. Инак слизаме тук до основата. Сега в случая няма да слизаме до основата, защото хем ще е по-лесно за дялкане за един начинаещ. А това ще го оставим, хем човека да може да си опита този сорт, може да се окаже хубав. Хем казва се дървото да диша, но това се прави при дърво с размер над 10 см диаметър на основата, над 3 метра височина. Се оставя страничен, почти перпендикулярен клон от неговия. Той няма да завземе дървото, т.е. калемите пак ще си вървят. Казва се да диша, се оставя един клон е така, но повтарям страничен клон, слаб клон. А не някой клон, който се вири нагоре и иска да доминира. Ако оставим клон, който иска да доминира, по-вероятно ще храни дървото него, а няма да храни калемите. Разбрахте ли? Калемче, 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 калемче. И понеже е курс, сега ще донесем различни сортове ябълки, включително днескашния сутринта домакин ще вземем някой калем. Най-смелия да дойде да дялка тук някъде и да монтира. Тия са подходящи за вас. Навътре с нощчето от всички страни се заглажда. Това е добро. Ама има хала. Евентуално вече овощарска замазка върши работа хубаво. Леко заобляне навънка, за да може лятото водата, която ще тръгне нагоре, соковете на дървото, Да го затвориш. ще залеят и ще го залива вече. Това ще се залива може би 3-4 години тази дивизия. Но ще направи така и вече ще го запечата напълно. Това е за обрането.
последно кой ще приложи, обаче който не е приложил? А ти тук замазват ли са после? Отпреде само може. Само един друг се пазете да не се пореди. Той е сърповиден нож по-сгоден. Може ли нещо да добавя? Да. Ако присадката ви е в двора или е около двора и там или на път, който се минавате, може да превържите с връв. Аз така правя. И ако ги забравя, и като ги намеря, всичко се е врязало. Така? И какво? И после си ги режем. Така и какво? Само да искаш да кажеш за врата, че се врязва, ли? Не, един вид За по-хубаво стягане. за по-хубаво стягане, плътно, Да. изолир да гледата, Да. Ам покажи го, да. отваря се и... Да. Това е когато имате време, той дето казва като ти е в двора, си е предимство да го стегнеш, затова той говорим за по-дебелите клори, по-дебелите Но присадки. ако е някъде... По-дебелата присадка, говорим при по-голям диаметър, не. тогава е добре да си го увиете и с канапче отвънка. Не. Още след месец и половина ти го кръцваш или го развиваш, или го срязваш. Това е за първоначалното притискане, разбира ли? Да има притискане, Аз ще подготвя още една да яма. може да тръгне заварката. За да ти избяга, два пъти го прекарваш, нали, като стягаш, една панделка и приключваш. След 20 юни може да се свали канапа, не е проблем. И на 30 юни може. Айде ти си, младши, действай сега. Внимавай с пръстите.